вашата сила, емоциите и от днес нататък ще имате възможността, влизайки и излизайки от училището, да виждате вашия патрон и да се сещате, че сте тук, за да покорявате, за да превземате, а не за да се предавате и да отстъпвате. И нека това бъде водеща цел във вашия живот, в спорта, в училището, за това, което предстои, да бъдете пример за тези, които идват след вас, да ги зареждате с положителни емоции и да се случват много хубави и правилни неща. Благодаря, поклон пред вас, поклон пред делото на майор Атанас Узунов, хубав празник и успех на всички! Връчвам на господин Недев поздравителен адрес от името на кмета господин. Поздравителен адрес от името на доцент доктор Десислава Атанасова, ректор на Русенския университет, ще връча господин Валерий Йорданов. Уважаеми господин Недев, уважаеми представители на областта, да го духаш. на ректорското ръководство и академичната област на Русенския университет. Искам да поздравим най-вече всички вас и вашия директор за изключителния подвиг на този празник, който организира всяка година. И както споменаха и другите, че всеки път, когато излезе от това училище,